Пламъците близнаци и сродните души често се бъркат, но те са различни концепции с уникални характеристики. Факт 1. Сродните души са хора, които са създадени да бъдат в живота ви по някакъв начин. Те могат да бъдат ваш партньор, приятел или член на семейството. Връзката с сродна душа е дълбока и специална, но тя не означава, че трябва да е романтична. Например, може да имате сродна душа в лицето на най-добрия си приятел, с когото споделяте всичко. Факт 2. Пламъкът близнак, от друга страна, е другата половина на вашата душа. Това е човек, с когото споделяте дълбока и мощна връзка, която може да бъде както предизвикателна, така и трансформираща. Връзката с пламък близнак често е интензивна, с моменти на събиране и разделяне, докато и двамата растете и се развивате. Пример, помислете за историята на Ромео и Жулиета. Те са свързани чрез дълбока и силна любов, но тя е изпълнена с предизвикателства и препятствия. Много хора биха ги нарекли пламъци-близнаци, тяхната връзка е страстна и трансформираща, но и трудна. Факт 3. Сродните души могат да бъдат повече от един човек в живота ви. Може да срещнете няколко сродни души през живота си, които да ви помагат в различни етапи от пътя ви. Те са тук, за да ви подкрепят и да ви насочват. Факт 4. Връзката с пламък-близнак често е еднократна и може да не се срещнете с пламъка си в този живот. Ако все пак се срещнете, тази връзка може да промени живота ви и да ви помогне да откриете истинското си аз. Заключение, независимо дали срещнете своя пламък-близнак или сродна душа, важно е да помните, че и двете връзки имат своето уникално значение и могат да обогатят живота ви по различни начини. Те ни учат на любов, разбиране и личностно развитие.